Виждате ли поле за взаимодействие с Румен Радев? Не е въпроса дали от видяното с нощи, защото вчерашния разговор беше много внимателен от страна на господин Радев. Той всъщност, ако се замислите, не каза какво ще прави, пише се програма, не каза с кого ще го прави, така че тепърва предстои да видим къде ще се позиционира и какви точно позиции ще вземе. Ето, ще ни подкрепи ли за младите лекари? Ще ни подкрепи ли за медицинските сестри? Ще ни подкрепи ли за тази реформа в образованието? Ще ни подкрепи ли за реформата в обезщетенията за майчинство след втората година? Да се увеличат, да могат майките, ако се върнат на работа, да продължат да получават обезщетението. Ще ни подкрепи ли за това разходите на държавата да бъдат до 40% от брутния вътрешен продукт, а не да се раздуват въпросите нагоре? са ви резонни, ако сте първа сила. Ако той е първа сила, вие него трябва да подкрепите. Не бих казал, че е точно така. Нека да кажат избирателите как ще бъде и кой ще бъде първа сила. Но в крайна сметка ние в политиката има едно правило, че хипотетични ситуации не се коментират. Ние сме в момента в предизборна обстановка и всеки трябва да каже какво предлага. И смятам, че много важното нещо, което трябва да се случи, е завършването на политическия дебат. Другите двама големи играчи в българската политика унищожиха политическия дебат. Те не се появяват по телевизиите, те не участват в дебати. Ето сега е момента и аз използвам случая. Вярвам, че говоря от името на всички в Продължаваме промяната. Искаме да видим лидерите на партиите, дебатиращи в телевизионните студия. Истински дебати. Не шоу-програми с ограничения във времето, а истински дебати, където хората могат да бъдат да изложат тезите си, да контрират, включително да кажат, когато се говорят наистини, защото вчера, например, ми направи впечатление едно нещо. Отново господин Радев беше внимателен във всичко, което казваше, но, например, каза, когато правителството прекрати договора с Газпром. Всички знаем, че това не е така. Газпром прекрати доставките към България. Те искам да кажа, че в една друга среда, в една по-диалогична среда и дебат между политическите лидери ще могат хората внимателно да преценят кой какво предлага за България и да решат къде искат да стигне България. Така че нашата позиция е много ясна. Силна България в силна Европа. Това е от изключителна важност предвид заформилата се геополитическа ситуация в последните няколко години, особено последната година. Посоките